Надявам се, че правейки това видео, всъщност ще внеса малко успокоение. Защото омразата най-много влияе на тези хора, които не я разбират и просто не виждат изход от нея, защото като не разбираш нищо, няма как да успяваш да видиш решението към този проблем. Каква е психологията на омразата или защо София Прайд е толкова голям проблем за толкова много хора в България? И ще разделя това видео на 4 части. Емоция, свобода и страх. И накрая, понеже в първите 3 части ще говоря за личността, в четвъртата ще говоря за обществото и защо България като цяло все още има този проблем. И впрочем, ако не искаш да гледаш цялото видео, гледай само частта за свобода. Дори това да е единственото нещо, което видиш от това, мисля, че ще е една крачка по-напред. Когато говорим за омраза, всъщност говорим за емоции. И гневът е една от най-силните човешки емоции. И почти винаги се проявява при 2 задължителни условия. Първо, трябва да възприемеш нещо като лично. Тоест да почувстваш, че това, което се случва, по някакъв начин засяга теб. Твоята личност, твоето здраве или безопасност, лично ти е. Ако не ти е лично, просто няма да му обърнеш внимание. И второ, трябва да има усещане за несправедливост. Тоест това поведение, което лично те засяга, по някакъв начин е несправедливо спрямо теб или твоите ценности. И тогава, когато тези 2 неща, лично и несправедливо, се комбинират, хората обикновено реагират автоматично с гняв. Тоест няма осъзнатост тук, няма «Хей, аз съм ядосан». Не. Първо идва емоцията, която обикновено се усеща в тялото. Пулсът ти се увеличава, започваш, може би става ти червено лицето, започват, може би, дланите ти да се потят. Различни хора, различни реакции в тялото. Но това се случва първо и след това нашият мозък се опитва да намери причината за тази реакция и си казва, може би тези хора нарушават моите ценности. Това е в случая с София Прайд. Много хора виждат показността на хомосексуалността като нарушаване на ценности. И когато вярваш, нещо нарушава моите ценности, нещо е против моите ценности, то тогава е много логично ти да се противиш, да се гневиш, да се бориш срещу него. Виждаш ли как гневът всъщност звучи като не просто логика, ами едва ли не като морална, задължителна реакция, защото как няма да се гневиш, ако някой ти нарушава ценностите? Добре, но това дали е истина? Този хомосексуален човек, може би, вижда семейството като най-голяма ценност и много му пука за семейството. Ти, като хетеросексуален човек, имаш същата ценност и на теб много ти пука за семейството. Тоест, истината не е, че има разрив в ценностите, истината е някъде другаде. Но ако ти не си осъзнал емоцията, не сядаш и да не помислиш, хей, аз защо реагирам така, мозъкът ти винаги ще се опита да ти даде някакво обяснение, което има логика към теб. Той създава се един омагьосан кръг, в който ти реагираш по инерция, мозъкът ти намира оправдание за твоята реакция и ти се само убеждаваш, че си прав, което пък още повече те гневи, защото ти имаш все повече причини да си ядосан. И от това нещо не се излиза, когато някой дойде и ти каже, ти не си прав. От това единственият начин да излезеш е когато спреш за секунда и се зададеш въпроса, защо съм толкова ядосан? Не, също започва с «Хей, аз съм ядосан», осъзнаването на тази емоция. Второ, защо тя я има. И много се радвам, че в българското пространство има хора като Десислава Дамянова, които създават съдържание на тема емоционална интелигентност, защото до момента, до който ти една емоция не я осъзнаеш и разбереш, тя те владее. Ти си абсолютно под нейна власт. И тогава, когато осъзнаеш емоцията, дори нищо друго да не се е променил, дори същия този хомосексуален човек да си е там, да си прави каквото си прави, да те дразни. В момента, в който ти осъзнаеш себе си, всъщност емоцията малко намаля. И ти имаш по-голямо спокойствие. Пробвай и ще разбереш. Обаче аз в това видео искам да навляза в един
по-различен въпрос. Не просто защо хората мислят така, а психологията вътре в нас. Какво се активира тогава, когато видим различния? И тук започва темата за свобода. Когато говорим за свобода, излизаме от простото този човек мрази гейовете и влизаме по-навътре. Понякога хората, които най-много ни дразнят, са онези хора, които си позволяват свободата, която ние не си позволяваме. Да речем, че ти си човек, който много се дразни, когато види един хомосексуален човек да парадира със своята сексуалност. Тоест, един мъж, който излиза с рокля или с грим. Една жена, която целува друга жена. И ти казваш, аз съм окей с техният избор, ама нека да не го виждам, нека да не го парадират. Това парадиране всъщност е изразяване на свобода. Помниш ли, че гневът идва от това да усещаш нещо лично и несправедливо? Ти в себе си, ако нямаш тази свобода, израснал си в семейство, в което не ти е било позволявано да бъдеш себе си, да изразяваш себе си и не си можел всъщност да парадираш. Окей, сега този някакъв мъж или жена не просто има смелостта и силата да бъде себе си, което ти, може би до ден днешен, не си позволяваш, ами те го показват на целия свят. Тоест, представи си един човек, който е на 40 години и до ден днешен не може да отиде при баща си или при майка си и да им каже: аз това не го харесвам, аз това няма да го направя, или аз съм такъв, такава и това е което искам. И те пред един човек или пред двама човека не могат да заявят себе си, а виждат един друг човек, който го прави пред целия свят. Напукна всичката критика и омраза. Това създава два проблема. Първо, някой има свободата, която ти все още нямаш. Второ, някой е по-силен и смел от теб. И ние хората, всички ние, не обичаме да се чувстваме по-слаби, по-малко можещи от другия. Това е много некомфортно за нас. И единственият начин да се почувстваме по-добре е или ние да станем по-смели, което пък минава през осъзнаването на хей, тази моя гневна реакция към този човек всъщност е защото на мен ми липсва тази свобода в моя живот. Това голямото осъзнаване, ако не се случи, няма как ти да погледнеш себе си, да си кажеш: окей, аз всъщност трябва да съм малко повече като тях, по-заявителен, по-смел. Но това ще ти помогне. И вторият начин да се почувстваш по-добре в тази ситуация е да свалиш тях. Тоест, ако другият човек, хомосексуалният, спре да парадира, да показва свобода, ти ще се почувстваш по-спокойно. Най-накрая няма да има този контраст. И тази свобода на другия ще спре да ти показва твоята несвобода. Звучи като решение. Да, ама не съвсем. Защото този хомосексуален човек може да промени себе си, да млъкне, да се скрие. Но този гняв в теб няма всъщност да изчезне. Той просто ще се прояви отново в един друг подобен момент. Ако ти наистина искаш да усетиш спокойствие, ако ти наистина искаш да се почувстваш по-добре от себе си, погледни в себе си. Когато нещо те дразни, защо те дразни? Какво в теб се случва? В момента, в който разбереш себе си, дори да не решиш проблема, например, ти дори до края на живота си никога да нямаш смелостта и силата да отидеш и да заявиш себе си пред човека, който ограничава твоята свобода. Дори това никога да не се случи. Осъзнаването на проблема за теб, осъзнаването на тази емоция ще те накара да се чувстваш малко по-спокоен. Ще се чувстваш по-добре, ще си по-наясно със себе си и всъщност ще си малко по-приятна компания за хората около теб. Защото ако обичаш някого на този свят, деца, родител, роднина, партньор и искаш те да се чувстват добре, лекуването на твоя собствен гняв ще помогне и на тях. Помисли си. И разбира се, страхът е също част от тази омраза. Човешкият мозък предпочита познатото пред истината. Няма значение дали тези хомосексуални хора наистина пречат на обществото и на твоите ценности. Има значение, че те са различни.
а познатото е хетеросексуалното. Мозъкът ни има една цел – да ни пази живи. И всяко нещо му коства енергия. Различният начин на мислене означава да се променят някакви невронни връзки в нашия мозък. Това е изключително скъпо от към енергия. Тоест, колкото повече ти живееш по един и същи начин, на едно и също място, с едни и същи мисли, с едни и същи поведения, заобиколен от едни и същи хора, толкова по-нисък разход на енергия за твоя мозък и от тази гледна точка по-висок шанс да живееш по-дълго. А ако искаш да има промяна, тази промяна всъщност трябва да е оправдана. Ако не е оправдана, мозъкът ти ще се противи. Тогава, когато ти не си осъзнал първите две неща в това видео, ти нямаш причина за промяна. Защо ти да се променеш, защо да се гневиш по-малко, този различния, ами просто да се махне, да се скрие или да започне да прилича на теб. И тогава проблемът е решен. Никакъв разход на енергия от твоя страна, човекът се е променил, станал е като теб и вече не те дразни. Чудесно, до следващия път, в който ти се сблъскаш с нещо различно от теб и това нещо се повтори отново и отново. Тоест стресираш се адски много, само защото си твърдо решен да си останеш същия. Най-добрият начин да се бориш срещу страха към различното е всъщност да опознаеш това различно нещо и вярвай ми, много често ще видиш как то не е толкова различно. Ако опознаеш един хомосексуален човек, ще видиш много преплитане във вашите ценности, във вашите интереси. Ще видиш всъщност, че той е човек, който може би прилича на теб по 5 от 10 неща, на хората около теб, на роднини или на приятели по още 4-5 неща и най-вече се различава от теб по едно, може би, по неговата сексуална ориентация. Но всичко останало може да се окаже, че е всъщност много подобно на това, което ти вече знаеш и това всъщност ще елиминира твоят страх. Нека обаче всъщност да си поговорим малко повече за общество и защо всъщност в България 2026 година София Прайд не просто продължава да събужда толкова много омраза, но и сегашната политическа сила по един или по друг начин подкрепя въпросната негативна нагласа. По-политически от това не можах да го кажа, така съм за дипломатически. По-дипломатически от това не можах да го кажа, но мисълта ми е, че всъщност колкото и да е неприятно, несправедливо и нечестно спрямо онези хора, които са много по-широко скроени, които са живели извън България, които са видели другата страна на нещата, всъщност това, което се случва в България е нормално. Неприятно, но нормално. Така. България е с много голяма история, но 500 години от тази история ние сме били под турско робство. И свободата не просто не е била даденост. Било е въпрос на живот и смърт. Ако показваш свобода, ако си различен, ако не си онова, което властващия иска да бъдеш, може да загубиш живота си. Това те учи, че свободата е нещо страшно, а това да се съгласяваш с това около теб е безопасно. След това идва комунизма. И след преврата на комунистическия режим в България се извършва едно целенасочено планово унищожение на националният елит на България. Тоест отново това да бъдеш различен, да имаш силно мнение, да не се съгласяваш с властващия, ти е коствал живота. Тоест когато поколения наред ти си научен, че безопасността идва от това да се вписваш, то тогава различният всъщност носи някаква опасност. Ти не искаш да се асоциираш с различния, защото покрай него и ти да не изгориш. Той е проблем, той по някакъв начин нарушава общественият ред. Общественият ред, спокойствието е да се съгласяваш. Да си това, което високият от теб иска да бъдеш. Или този около теб иска да бъдеш. Например, Юнг говори за колективното несъзнавано, един вид емоционалният багаж, който наследяваме от бабите и дядовците и от техните баби и дядовци, т.е. как всяко едно следващо поколение по някакъв начин носи един спомен от предишното поколение. И интересното тук, или по-скоро
неприятното тук е, че това поколение, което е живяло в един друг режим, част от него то все още е живо. За някой това е родител, за друг е баба и дядо, но тези хора живели в среда, в която да си различен е опасно, те все още са сред нас. И разбира се, не можем да очакваме бърза промяна. Когато гледаме Западна Европа, там нещата са много по-различни. Една Белгия, която е имала колонии, там никога страхът да си свободен не е бил изобщо толкова силен. Не се е заплащал с живот да си свободен в Белгия, тогава, когато Белгия колонизира други държави. Наистина, не казвам, че това е единственото, но определено оказва влияние и е част от обяснението защо за Бога България е това, което е, или поне част от населението в България е такова, каквото е. Хубавото обаче е, че с времето това наистина обикновенно се променя. Колкото повече различни хора имаме, толкова повече тези, които ги е страх от различното, се успокояват, защото виждат, че различният всъщност не те наранява по никакъв начин, не идва края на света, нищо лошо не се случва. Първоначалната реакция е омраза, отхвърляне, стой далеч от мен какъв си ти, но с времето се успокояват нещата. Демокрацията в България е всъщност нещо сравнително ново и ние все още живеем, ние сме отгледани всъщност от поколение, в което да изразяваш свободно мнението си, да изразяваш свободно различието си, изобщо не е било норма. И фактът, че хора като мен и те, предполагам все още, ако гледаш това видео, имаме свобода на словото и изобщо мислим по този начин, е един голям прогрес за тази държава и се надявам, че наистина нашите деца и техните деца ще са все по-демократични, широко скроени и обичащи свободата.